И здравейте на всички от Vivox 7, аз съм Аскъл 98 и това е четвъртия епизод на Random Survivor, тук ми е Styleplay. О, ясно бе, хора. Чека. Да. Айде, почваме? Да, и в този епизод ще се правим някакво басейнче, само да се спра саунда, че ме дразнят тия врати, само да ги отварям. Добре, значи басейнем се да тук. Да. Колко пъде тук, голям долу горе, не много голим черк. Така. Кашу, много джангъл им. Той аз ще заседя между другото едно коко, да пораснат още. Добре, аз тук сега можна да правя леко басейнчето. Погледни колко голяма ферма за коко. Погледни само. Но то не е задължително да слагаш всички джангълзи. Знам, ама виж колко е голяма. Къде си? Зад къщата. Отдъл се намела. Погледни само. Така. Се трябва кавълстон. Сега. Постепенно трябва да почне нещата. Взема мостон и два стака кавълстон. Ти ми помогни да вземеш това всичка. Няма да... Да, кавълстон. Да, всичко от крафтинг ти много може да вземеш. Кво взема от крафтинга? Я не така. Добре ли ба се една? Така, аз моля, чакай малко. Ще дам малко кофе за вода, бе. Да, точно ще кажа това напълни кофе за вода. Колко ти трябва? Абе, направо да направим един източник. Две. И ще ни да направим един източник. Така. Едно, така, така. Готово. Сега тям. Подаши от мостон и началото от мостон. Да, добре. Сега тук има малко изворче. Тук съм засял бамбук, ама ще изчакам малко да порасне, пък следващите епизоди ще правя ферма за бамбук. Така, тук имам две кофе. Надявам се да стигне това мостон. Значи, колко има? Колко имаме, бе? Един стак. А, ще стигне, как няма стигне, бе. Тъй, сега тези две кофе чай да направя един източник, който ще е ето тук. Да бе симетрично. А, така. Добре. Сега. Тук не пускай още кофе с вода. Ела! Ела тук. Вътре. Къщата. Добре. Да. Къде да спим, аз съм тук. Я се знам ако и легло. Добре. Колко дълбока го направим? Към 3-4 ще го направим. Да, 3-4 блок само надолу. Ама фънка оставях лопатата вместо житото. Така. Ма не трябваш да правим така. Първо трябва да... Не. Така да, така. Да ти помогна, че имам Diamond Shovel. Окей, помогни, аз тук ще разчистя. Ти разчисти тук, аз ще... Взаимна работа. Така. Сега, тука. Да го марим това. И тука, от кого ще бе, и тука? Тук от кабостон. Добре. Чай, че аз имам. Уй! А, перфектно. Да, толкова ще бъде басейна, пода е от моста. Чай, да, е на това ще. Аз имам диамант. Голстоун имаме ли? Ко? Голстоун. Не, аз не знам как да отидем. Да вземем такова. Добре, значи ще да вземем обсидиан, ти ще кажеш какво направим. Ще трябва да вземем обсидиан. Аз имам диамантина кирка, ще отида. Тук... Аре, аз отивам, ти тук мога да направиш стълбички. Някак се... Да се изкачваме. Да. Чай, аз... Красик тейбъл имаш ли себе си? Да. Дай ми го. Добре, скоро го постави някъде. Добре. Ти го сложи. Аз отивам за обсидиан, само да изляза от тук. Така. Коколата да расте там. Имам малко бамбук пораснал, ще го убера.
Bug mega mało Minecrafta z tą mało gami. No, nie wiem. Jeczka i ma... Oż tylko. To jest dwie kofie, bo daj mi wstanę za posny. Życie. Fajn, mało tu życie. Taka. Jeczka. Se. Jeszcze naprawdę jeszcze dwa chleba. Басейна трябва обаче да го разчетим много тази. Манча кръстана. Да. Окей. Okay. Ние още дой цук. Чай, аз съм 13. Виж как го направи. Много готино си. Да. Постепенно наслизаш. Да, наистина и се отива. Сега ще направим и клубе. Давай, добре. Аз... Ей, тук има едни дубки. Аз направо там тръгвам за мина. А, да. О, какъв късмет. Точно тук има лава. Сега ще пусна вода отгоре. И без тя има една кофа. Ах, мамка му, бе. Аз забрах, че като пуснеш отгоре, става такова... Става кабълстон. Нищо. То тук има още. Само да я намеря. Сега съм на 40 ниво. Аз в... Къде съм? В бич. На плаж. Че е тук надолу би трябва да има. Аха, да, ето намерих. Аха, ся. Ем, дъж. Ау, ся. Да мина, технически. Лайка, нуб. Аха, ето, обсинен. Охо, ама перфектно просто. Готино не стана. Ох, мале, тук има вероятност да има диаманти, ама сега ми се търси. На кое ниво си? 11-то и до лава. Да, мога да ще има на 100% диаманти. Ама... обаче тук го срах. Обаче сега не съм дошъл за това. Ей, тук така ще спра водата. От тук. Но надо да стигне моста на човек. Е, да но. Че взема... Тук трябва да спра с тъпата вода. И от къде да спра? А, о, е, ама точно. Аха, само три. Които с тях ще направи бикула, ако искаш от моста. Да, бе. Жалко, че слабо ви не мога да се забравя за такава стол. Да. От моста он е. Ще ще видиш. Така. Да сега две обсидиан. Не, мисля кулата да е зад това. Аха, лава. Намерих лава. Дойто тук. Опа. Сори. Имам един бък, като натискам много пъти Shift и мизе, но някакъв... Нещо натискаш и много пъти Shift, някакво така, просто тя има да разни много. Опа, чай то тук има лава, бе. Даваш ми изхабени струбинци. При е, моя... са обрадвата! При моя рандом сървайвал... Е, знам обаче при моя рандом сървайвал всичко е... Това айран. Тоест от никога ми на умината и... Ти ако искаш се напри, просто аз тест ти дадах. Ако искаш се напри. Имам един стак айран. Малко сега. Хубаво да взимаш със себе си. Да сега имам 6 обсидиан. Така. Направих ти един стак пръчки, да имаш. Добре. 8.
карте. 9. Окей. Съм. Колко постигнеш имаш сега? Ами сега 10. Да, аз забрех колко трябваха за портал. За портал ти трябвате 10, обаче и за enchanting. Не, за портал повече от 10, какво? Еми, 14 трябва, обаче ако изключим аглите, на аглите, не знаеш, че не е нужно да се слага. Знам, мама, не ще слагам за по-яко. Или това отстрани може слагам голстон, не знаеш ли? Точно, за слагам голстон, по-красиво ще. О, да, окофа слава, за какво ти е тая лава, можехме си. Да печем нещо, бе, да печем около, да кажем, ако събера един стак айран, да го изпечем по-бързо. Нали лавата може да изпече с това етема? И да, ама... Лава да пък. Безкрайен източник, няма ти... А, е, да, ти направи. Да. Аз направя. И това е последният обсидиан. Да. Опека, празник, случи ми 16. Абе, винаги съм правил точно 14 метриата. Само е тук искам да разгледам на креатив. Няма знам нещо, само искам да поразгледам. Уха. Уха! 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 Мале, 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 какво намерих, какво намерих. Така. Ся. Диамантен кирка ще се оставя да обере тук като средство. За малко XP. И да премина от другата страна на този остров от лава. Тоест, не остров, ами от... Това е езеро от лава. Аз както съм ситнал да поправя басейна. Мале... Баси нещо. О, как случайно открих голд. А, what the shit. О, да, направих още обсидиан. Така, няма значение, аз май ще се качвам, де. То някакво друго вземам. Малко айрон може да събера. Не покай цяла, ти показвай басейна сега. Да бе, да. Пека ли е некрасив? За да бъде разкрит. Вау! Вау! Така. Това е нещо невиждано, дами господа. Какво? Ами тук е много голямо някакво езеро от лава. Чек. На екстрим... Не съм на екстрим хилс. Знаеш къде се намерят емералди? Да, в екстрим хилс. Да, в... само обаче в планините. Равините на планините. И на екстрим. Не, по някой път, как правиш бренчо и станат. Е, да. Окей, сега се изкачвам нагоре, само дето искам да съм на суша. Щото иначе водата ще ми падне отгоре и ще се... И ще измъра. О, да, какъв джъмп. Хо. Съм. Сега, ни идвай тук обаче, ми бе приходи. Щото стават... Окрасно на кофата. Може тук да погледам още нещо интересно. Дали има. Чик-ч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 ик. Оу. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Така. Аре бе, кога да идвам, че ме някакво да правя тук? Да бе, той е като ви само е тако стана направено нещо. Добре, аз докато се скача, че го направиш. Да, точно на края. А
сега купам, докато стигна до суша, и оттам ще се скача, че... Да, то ти докато закачаш, ще съм го направил. Еми, точно. What the fuck? Продължавам на там. Да, готов съм в басейнчето. Окей. Апис патури. Абе, я не просто се телепортвам, бе. Да, ето, басейнчето, хора. Телепортна ли са? Да. Ето к басейнчето, хора. Ваша простата. Ето к следите, опа, постепенно ста се по-дълбоко. Да, и отка някакво... Яхо! Ваша яхта. И куколата си е останала само едно. Не сме, тришно е. Абе, ти взе ли кукола, бе? Къде беше в джунглата? Война ще направи, нали така? Нали така сте два човека? Тук имаш още поръчки. Ще ми трябва 8. Ще ми трябва кол. За малко торче. Тоест, не малко, доста. Един стак. Един стак и 8. Шугаркинс. Значи, едната кол от моста, другата от кавалстон. Да, това е много интересно. Сега къде не направя портала, бе? Ей тук. Ами, ето тук, да. Чай сега, остей на мене. Аз ще ги правя така, да, я... Не, не, остей, остей, аз знам как. Така, сега. Едно, две, тук още едно трябва сложиш. Не бе, не е нужно, много добре знам. Чай. Така. Така. След това трябва да го щупя. Побързо бе. Така. И сега. Тук е нагоре. Готово. Сега само трябва да го запаля. Дай честа на мене да я запаля. Добре. Гими, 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 гими. Само взема едно флинт. Едно айрон. Чай, аз ще го взема от тук. Аз направих само една кофа. Защото без друго ще ми трябва. Обаче, там може да има блейзове. Блейз спаунер, за виска ще напусни. Ето, да твоя честа. Моля. Така. Давай. Това е чиста да запариш великия портал към нещото. Към нещото. Дун-дун-дун-дун! За мен? Си пъйди пъйди, аз съм първи. Абе и двамата можем. Не знам. Те. Така. О, да. На мене още ми се върти. Май... трябва един по един, бе. Къде съм? Къде съм аз, човек? А, ето ма. Така, къде съм, къде има голстон, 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 голстон. Така има какъв поток от лава. Дай ми го сме. Недарак. Че е малко си? Аз събирам малко недарак. И аз... Не, не, не откъде, не откъде. Той го стикат стълбичките. Това правиш е тук един бренч маники тук. Ма ти къде си, бе? Че на мен нещо ми лагна. Лагва ми като съм недара. Мен не. Пак ми лагна малко. Чай, соусън ще убера. Соусън ли има? Да. О, бирай, знаеш. Знаеш какви капани ме правим с соусън? Маре, тук ма има гастове. Има огън. Огън за паряне. Тук ма ще има гастове. Аз май не знам дали съм пуснал зомбитата, бе. Май не. О, супер, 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 що ми си ги пуснал. Той без това в недъра... Не искам да има зомбита, пигменчета, всеки гости. А, че те... Ти представиш, че ти правят новаче
Please wait ghost tree. Če, tukaj imam mushrooms. Kde je mushroom? Mushroom i u druga ta červena na beli točki. Ča pak je mushroom, ne? Da. Da. I... Ja sam biram... Gde je supa? A, ghostom na merih. Ghostom si na merih. Da, sam ovdje treba sniti rak da se iskrče, malo da pobera. Dobro, bači, ja samo što ti kažem. Ko? S Optifine da pobrije tam malo. As nemam Optifine, nimi te ja. As imam Optifine. Ta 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 da da. Koliko ghostom zem? Ne čekaj bi, ja sad se skačam da ko zima. Znači, mogu li na jedno mjesto? Da. Ne ima oko. No i ja se znam kada si trgao. Masa tuk... Fove. Tuka mi je padne ghostom, ali se nervio. Sad kada go uberem. Ovo ga kad je ni nedara. Kad je ni portala. A nije, jas ne znam. Opa, kako sam mahnula tuka, ve? Mala je tukaj gostno me obrazov bukvata T. Da, što se nedara. Igo na merih. Portala, le? Da, i došlo po nas ima soul sound. Iščekajmo, ja se obrah s taki dve, so, tako. To je strašně možno. Ale teleportoval se pri tebe. Nisa. Já jsem se teleport. Gotovo. Ale. Tak jo, a jich vzame, kolik se brá? Taky 4. Sá, nemám na spawn, dokud ještě tady na vás. A na vás, či se na spawn. Ale če mám či něco mi lagna. Ale be, sá, v momentu se namírám nikdy. Kde sam be? Dokaj što li te spavna? Čekaj mako. A, da. Kaj što te sam? Ja, daj mi gostom. Eto. Ne, ti će itri gdje zapazi. Da to je sam. Če, ja se ti še gostaj, tako. Što najši gostom si super, naka. Da, batka. Samo... Te napravi jedna supa. I često će je tvoja da izvediš. Okej. Jaš! Ho! Hvala ti jedna supa tam. Kada je go ostalo me? A, ti tu kada go ostalaš? Treba svoje šentu kod gore na portalu i... Всичко е готово. Така е шекса. Да ви ми... Ой, ще сложим е тук. Чай, искам да съм натиснал F5 и да скоча и да си клати главата. Чакай се. Чакай, пробвам с... Не да ра, как ще издиш. Ски кола смешно ще скоча. Ги се. Чай. Чакай, скъпка сложа, не да ра, да не трябваш, ще издиш да готи. И то точно да. Да. Или остана. Лайка бос. Где са? Как е пешно ще скоча. И това вече не съм завършила на басейна. Где са? И как не държа. Ей. Че я да скоча? И да. Хм. Точно. Ай. И да, я ще спирам и... И да, я ще спирам и... Чао.